Пуснахме. Дъвки, опаля! Айде сега избирай, мама. Бум! Какво ще стареш? Ето това е банкер, ще става човека и... Това е. Картата! Снимай, Гого! И ще бъде конте, добре. Фризьор и... Конче кукуранче. И банкет. Ще се конти. Вкусно. Значи само фризьор. Не. Ама мама, разгледай другите. Разгледай другите. Не. Допче. Виж мама какво е сложила. Я да видим какво Виж има сега, тук. той отиде на нещо, което Да е непознато. Я да да, видим. не хвана наказателния кодекс там, че Хубаво е. Това на картата. адвокат няма да става. Хвана картата първо. Ела да видим Айде, тук играйте какво шарено парите, нещо не е има важно. в фризьорка. Да. Фризьорка там е много чудесе. Да. Нали бе, Допче? Опа! Първото към което тръгна, като беше като мала. И си играеш той. Айде да се снимам сега. Аз вървиш на райна. Бавно. Пускам се. Бавно. Полека, че залиташ като Борисел. Не, мама, айде обратно пътно. Ставаме фризьори ли бе, майка? Фризьори ли бе, мама? Тази четка майко я познава, виждал я е. Виждал я четката. Картата хвана най-напред. После гребена. Ей! Я да те видим. Айде там на мекото да пада. Не ме пускай, не можеш толкова. Само камерите ръбовете, мама, сега, ако искаш ми даде, много е готино. Ама той иска фантазия, вече. Дъвки. Я пак дидеш да видиш какво има там за тебе. Айде там да отидем. Виж, разгледай хубаво. Айде плесни да разгледам. Сядай там. Я да видим. Какво ще се рекордира? Ама топката не я...